Днес това ми е първия клип с Майнкрафт с... това момиче се казва Нели ТБГ. И това е първи епизод. Бяхме играли и нещо ми се изгуби скина и нещо ми се изгуби броните и работите. Ето е моята къща. Ще ми терраската. Така нарочно съм го направил, никой да не ме гледа. Оп. Видите, че е тъмно, но и сега ще правя. Имаме една паричка. Взимам. Па и аз така да влизам. Направих търчове. Ще сложа един и втори торч. Ще направя. Паузирах за малко клипа. Тут сигурно нещо ми излезе някаква рекламка и така. Ще обера житницата. Абонирайте за на мой клип с въпроси и отговори. Нещо, ако не се е получил, пишете ми в коментари. О, тук се обрава дърветата. Пещеричка някаква и ще вляза. Не. Ай ще влязете. Аз влизам. Я... Кое? Добре. Карай. Ще ги бъркам. Оф, колко. О, само де... Опа! Той е близо до селото. И до моята къща. Нещо, ако се сърдите, че не съм снимал селото. Извинете. Схранвам се с хляб. Знаеш ли едно нещо? Това там е твоята житница, да? И това също е твоята житница. Както добрите житницата на България, съм доброджанец. Не без моите хора, доброджанец съм. Аз ще отида малко за дърво. Само знаете, кажа за
Кой го интересува? Но един, защо е по-бързо ми е. Абонирайте се за мен. Това никога няма да го забравя. Оф. И така, върнах се. Не би ви се чакало да слагам жито. Хайде. Ти легна ли си? Да. Абонирайте за Лонело, FrexBG и Динамо 2. Хайде, лягай. Легна съм си. Да, сутрин. Нещо ми забива. В момента игра с Нелите БГ, нали? Знаете коя е. Хлебчета. Колко хляб. Снимам с програмката Мобизен. Ще гледате се. Сега ще направя. Съм с плющ. Нещо ти беше. Оф, искам. Плющ. О, не. Нещо като филм стана. Оф. Ето го плещета! Не ми е удобно, но... Аре. Нещо ще умра. Ще ми се разсърдите. Защо да умреш? Вече... О, Добре, нещо. легна си. Тук преди бях 10-20. Вече... Само ми скача. Аз бях 20, но сега съм 8. И че колко не ви имаш? 5. Да, малко и аз да обера от твой човек. Що? Че си имаш последици от още една. Ай, уе, дей! Какво съм правил? Ще му чукаш ли? Ето си малко искаш да направи твоя. Да, ми. Пълна е храна. Колко вълна имаш? Повече от стар. Да. Да. Как лазиш? Къде? Сега ще вземам части, ще така ще видиш. Чакай, аз ще отида в честа да ти взема. Не. Само деца ми е раздръснала на цветя, да знаеш. Да, няма как да е повече от това. Така е. Юка. Няма има сигурно един стар. Важно е, че се че покажа. Тук ми пускали още един човек, Кристиян. По-скоро едно малко дете. И Нелите БГ е малка. И мисля да приключвам клипа. Имам по-скоро И това от мене и